Видеоръководство за SHT-14. Първо настройване. За да започнете първоначалната настройка, трябва да сдвоите таймера с конфигурационното устройство и да отворите веб интерфейса. Ще научите как да направите това в предишното видеоръководство – свързване на конфигурационното устройство, което е свързано в горния десен ъгъл на това видео. След като сте изпълнили всички стъпки, ще се появи началният екран за конфигурация. Изберете желания език и щракнете върху дясната стрелка. Ще видите версията на фърмуера и опция за възстановяване на настройките от резервно копие. Сега ще бъдете подкана да изберете режим на работа. Описание на режимите на работа и тяхното поведение е част от първоначалната настройка. Използвайте падащото меню, за да изберете този, който искате да използвате и продължете като натиснете бутона напред. Ако не сте избрали един от режимите на работа Astro в предишната стъпка, неговата настройка ще бъде пропусната. В противен случай, моля, продължете според указанията на съветника за настройка и изберете желаните настройки на астрономическата програма, като например Astro режим, дни от седмицата, поведение на изхода, корекция или Astro прекъсване, ако желаете да ги използвате. Накрая въведете местоположението си и продължете, като натиснете бутона за следващата стъпка. Задаването на дата и час е последната стъпка в случай, че решите да не синхронизирате времето с помощта на NTP сървър. Ако искате да синхронизирате времето, изберете тази опция в настройките или продължете с следващите стъпки. Синхронизацията на времето изисква свързване на устройството с локалната мрежа и достъп до интернет. В зависимост от това дали отметнете опцията за синхронизация на времето, кликнете върху бутона напред или край. Не е нужно да въвеждате адреса на NTP сървъра в първото поле, освен ако не искате да използвате друг, различен от препоръчания. Както в предишните стъпки, съветникът за настройка ще ви преведе през всеки елемент. Можете да проверите правилната конфигурация на тази настройка, като кликнете върху бутона Синхронизиране на времето с NTP, където можете да видите напредъка, ако настройката е правилна. След като сте доволни от настройките, кликнете върху Завършване. Използвайки менюто отляво, можете допълнително да персонализирате вашето устройство, да добавяте програми за време, да настройвате други настройки и още.